Nice. Miss the jam. Oh, but I love it. It's a gift. Sounds like these can make it on my own.
че бях в едно шоу, което се казва X-Factor. В него направих една песен, българска, която се казва Blues за двама. Тоест, танцът е продължава. Надявам се, че има резултат на танцата, защото не е готово.